Започваме да си говорим за готвене. Здрасти, Дарин. Здрасти. Ти си участник в първия сезон на Мастършеф. Какви са ти спомените от предаването тогава? Така, накратичко, с две изречения, ако трябва да се върнеш. Днеска си гледах социалната мрежа, която обикновено напомня какво се е случвало преди година, преди да не знам какво си. И точно преди година са излъчили една от моите гордости, защото беше предизвикателство кутията на Мастършеф. Вътре пълно с едни червени меса, едни домати, едни червени босилици, едно червено вино, едно червено френско грозде и прави каквото искаш. Червените манджи. И аз направих десерт. Вярно ли? Абсолютно. Аз съм го изпуснала това или поне съм го забравила със сигурност. Забравила. Чакай да не говоря като на улицата. Добре, какъв десерт направи? Гледай сега как ми хвърли в мисъл. Клафути с червено френско грозде, винен забайон и мус от червен боб. Уважаеми слушатели, не знам дали на вас ви потекоха лигите, но моите със сигурност започнаха лекичко да се обаждат. Добре, какво в такъв случай днес е петък вечер? Обичаш ли да готвиш в къщи? Какво си решил да готвиш в петък вечер? Днес няма да готвя за себе си. Днес по-скоро ще готвя за всички, които дойдат в ресторанта, където готвя. Което е много по-голям кеф, защото вкъщи ще сготвиш за един, двама, петима. Пък може да им изготвиш нещо завъртяно, нали? И после да ги питаш, добре, сега това... Айде сега да го опитате и да кажете, да го слагам ли в менюто на ресторанта или не? Аз съм им изготвил 50 завъртяни неща. Даже в момента пробвам да направя круасани с квас. Круасани с квас? Чакай чакай. Тестото за круасаните не е ли от това сложното, дето се слагат едни пластове, върху още един пласт, па се маже, па пак се такова, за да стане пухкаво и да се надигне? Не. То се маже веднъж с масло, след което се точи много пъти, за да станат 1000 какво беше? слоя. Добре, да. Защото не имаше някаква разлика в техниката между тестото за круасани и бутър тестото? Бутър тестото е с маргарин, то няма нищо общо. Ма там се мажеше всеки пласт с масло, нали така? Цъка. Добре, съгласи. Какво е това, което ми показваш сега? Това е преди една година снимката. Мастършеф от миналата година. Червено ти е. Добре, следиш ли предаването тази година? Да. Имаш ли фаворити? Имам. Искаш ли да ни разкажеш за тях? Фаворит ми е едно много свясно момче, Евгений. Ако ме слушаш, Гена, поздрави, само напред. Който по някакъв начин... Евгений е момчето, което Любо качи, дето не му опитаха яденето последния път и той го качи да бъде победител. Нали така? На Уелингтъна, мисля. Ама Евгений е таткото, дето му се роди второ детенце в формата. Мисля, че да. Добре, чакай да не се объркаме и двамата, но добре. Така. И ще си искаме палци за Евгений. Аз му стискам на Евгений, защото много прилича на мен. Като готвене, като стил, като... поглед върху нещата, говорили сме си с него и им гостувахме, бяхме им жури за годишните зайци. И новобранците. Там се харесахте. Там се харесахме, силна дума, да кажем. Добре, да влезем малко в сексистки в нещата. По-добри готвачи ли са мъжете от жените или всичко е според зависи? Няма сексизъм в тая професия, според мен, макар че е изключително мъжка професия. Ама това е заради физическото натоварване по-скоро. Рядко жена ще се съгласи да е по 14-16 часа на крак в кухнята, то са едни тенджери и тежък физически труд си, откъдето и да го погледнеш. Тоест не е толкова свързано с магии и вълшебства, ами си е работа и дисциплина. Свързано е с... да кажем, че имаш едни 5 основни правила. Примерно, в момента си измислям бройката. Така. 3 от които никога не бива да нарушаваш. Всичко друго прави каквото искаш. Може би една от причините е, че мъжете сме малко повече джаста праста такива, нали, повече обичаме да импровизираме, докато моето наблюдение е, че жените са по-праволинейни, такива, нали, както пише в дебелите книги по правилата,
което малко им стеснява кръгозора кулинарен. Да. Защото като кажеш, служи сега щипка сол в този кекс, тя ще каже, как? Не, в никакъв случай. Да. Против, слагай в карамела, соев сос, да. Където каквото се сетиш. Може би това е другата причина. Викаш. Добре, беше ми странно, защото наистина в годините, така като се замислиш в кулинарната история, като се върнеш назад в времето, освен една Джулия Чайлд, аз лично не се сещам за, като кажеш, велика готвач. Така на мен само това име ми изниква като говоря за човек със световна известност, слава. Всичко останало ми са ми мъже. Дори сега, примерно, да кажем, като гледаш кулинарни предавания, веднага ти изкачат имена, нали, като Гордън Рамзи и Джейми Оливър, да речем, от тези по-популярните, които са в оборот, докато има и момичета, които имат кулинарни предавания, но сега, ако ме попиташ коя е тази, дето обикаля Истанбул и прави сладкиши в Онтарио, нали, защото тя е на всички краища на планетата, не мога да се сетя как се казва по никакъв начин. Тази и аз не знам как се казва, но... Просто наистина ме интересуваше има ли някаква закономерност в това, в физическото ли е наистина проблема, защото нали сега всички много се борим за равноправие и мъжките професии вече отдавна не са само мъжки професии, та ме интересуваше в готварството как стоят нещата. Готварството за мен, като всяка друга професия, е отворено за всеки един пол, стига да се справяш с това, пред което се изправяш. Всъщност. Добре. И сега по средата на нашия разговор да си дойдем на думата, а именно уредите за бавно готвене крокпот, които са нашата основна цел тук този следобед, да разкажем за тях. Ти работиш с тези уреди, познаваш ги добре. Разкажи ми за техните основни предимства. Аз имам такъв уред, може би от 6 години. И както беше казала една кулинарна блогърка, ако трябва да изхвърля всички уреди от вкъщи и да запазя само един, това ще е нещото, което ще запазя. Не заради нещо друго, а заради вкуса, който придобиват ястията след 6, 8, 10, 12 часа вътре, без да имат абсолютно никаква нужда да ги наглеждаш, въркаш, баеш и всякакви други неща. Това е първото, вкуса. Така. Второто е удобството. Наистина сутрин, ако станеш още 10 минути по-рано, освен 5 за кафето, и нахвърляш вътре неща, които искаш да имаш за вечеря, включваш, забравяш и оттам нататък то си готви самичко. Ама какво искаш да ми кажеш сега? Че ти нарязваш и зеленчуците, и месото, или там, примерно, вече подърчем, че предварително си ги нарязал, там имаш заготовки в хладилника, само ги пъхаш вътре и финишираш. Не се занимаваш с отделно да сложиш месото, пък после да приготвиш гарнитурата. Няма никаква нужда да правиш едно, второ, трето и така нататък. Стига да не слагаш подправките и солта, защото това ще промени вкуса по време на готвенето, т.е. това ще го сложиш накрая. Все пак свежите подправки се слагат накрая. Всичко вътре, заедно, не му слагаш вода, не му слагаш мазнина, използваш естествената влага на зеленчуците, естествената мазнина на месото и то се готви само. Третата причина е, че никога не надвишава температура 95 градуса, което означава, че нито ври, нито кипи, нито ще загори. И наистина тогава разбираш целия вкус, дори и на най-евтините парчета месо, които обикновено отбягваш, нали? Защото си казваш, това нещо нищо не може да стане напротив. От него, От него стават най-хубавите неща. Така. Тоест, ти казваш, че е добре да се инвестира в един такъв продукт, защото след това би могъл да даваш, примерно, по-малко пари за месо. Няма нужда да си купуваш, да речем, всеки път бонфиле, нали, което ти е такова, а можеш да си направиш супер вкусна манджа и с нещо, което, както обичат да се изразяват месарите, това за някакъв манджурляк там. Точно това, дето е за някакъв манджурляк или дето го мелят и го маскират в някаква кайма или го слагат някъде другаде, от това нещо ще станат най-хубавите неща. Много хора, примерно, се отбягват ребрата. Какви са тия хора, бе, Дарине? И аз това се чудя. Какви са тия хора, които ги отбягват тия ребра? Обаче, така наречените патрондаши, нали, ребърцата с малко месце и с... Просто ги подреждаш правички, прави едно до друго, така гъсто в крокпота.
затваряш ги, пускаш на 8 часа на висока степен и след това само като се върнеш не можеш да ги извадиш, защото като му хванеш кокълчето и то кокълчето излиза, а месото остава вътре. Толкова добре изготвено. Добре де, то хубаво ще ми го сготвим и после уния хубавите сосченца там, дето са с той е на дъното. Той е на дъното соса. Всичко, което се е отделило от месото е на дъното. Трябва само да го сложиш в един тиган, да кипне, да му сложиш сол, подправки, да го монтираш после с едно купче студено масло и това ти е най-хубавия сос. Ever. Направо ме разпи. Добре, кажи сега за солта. Казах ли ти, че харчат ток колкото е на електрическа кружка? Не. 200 вата е мощността на този уред. Все едно си пуснала 2 лампи вкъщи. Добре, кажи тогава за солта и за подправките. Кога се слагат? След като се сготвят? Солта принципно стяга всяко едно месо и не бива да се слага при готвенето. Аз дори конвенционално, когато готвя, не я слагам солта в началото. Слагаме чак накрая, защото така съм свикнал. Принципно, заради това е добре, за да стане по-крехко, да остане сочно и така, да не се стегне. Солта се слага накрая. А какво става с всичките тия, киснете го в марината, примерно, защото да речем в соевия сос, което е една от така най-разпространените основи за разни маринати, в които киснат месата в хладилника. Какво се случва с мариноването на месото, примерно, в такъв случай, което след това ставало много прекрасно и невероятно? Значи, виж сега, принципно солта е в соевия сос, защото там е около 30%. Вътре има и естествена ферментация на соята, ако е качествен соев сос и всякакви такива неща. Това реално погледнато наполовина ти изготвя месото. Защото всичките... Тоест там солта не му пречи в този случай? Въобще не му пречи, значи солта, киселината и другите продукти от ферментацията реално погледнато разграждат мускулните връзки в самото месо, в протеина, разбиват го на по-къси вериги, след което ти само трябва да му дадеш някакъв загар на котлона или някъде другаде, защото той е наполовина сготвен. Ако е много крехко месо, например риба, тя се води сготвена само ако е маринована в сол и лимонов сок, защото там връзките са много нежни, това вече е сготвило протеина. Ясно. То го е денатурирало по-научно. Да. Добре, затваряме тази скоба и се връщаме на какво се случва с солта и крокпот. Кога слагаме сол? Сол накрая. Накрая, т.е. Сол накрая, малко след преди да го изключиш, той ще се изключи самичък, между другото, ако закъснееш. Ама ти можеш между време да си го отваряш съответно. Отваряй си го и си го гледай колкото искаш. Има и такива модели с стъклен капак, дето може да не си ги отваряш. Това е работа. Имам предвид, че ако го отвориш да сложиш сол, няма по никакъв начин да му нарушиш процеса на работа. Не, няма, то е... Тиха за стъклен капак, гледай си го. Не, аз му зарадвам като на малко дете. Ама така, те са и много красиви, между другото. Аз нямам опит с такива уреди. Винаги съм била така много скептично настроени към всякакви такива уреди, които не ми дават аз да си го пипна с ръце и аз да си го направя, но ти направо ме зариби наистина абсолютно. Единственото нещо, което не можеш да правиш в крокпот, само в крокпот. Е ракия. Честно ти кажа, не съм пробвал, ама може и да стане. Не, единственото е боб. Не заради нещо друго, защото в боба има един токсин, който се разгражда при 130 градуса. Тоест трябва да го кипнеш един път боба в началото, след което да си го сложиш в крокпот. Макар че аз съм го готвил и само в крокпот. Че в боба има токсин. Той е в някои сортове боб, понякога при кръстоските може да се получи, понеже никой производител не може да гарантира, че в неговия боб го нема. Заради това е добре да го кипнеш, заради това първата вода се хвърля. Не заради другите причини, които ние си мислим. Да, такива като мен, които я изхвърлят по 3 пъти, изобщо ще замълчат сега тук. И вовеки ме копва. Да се обаждам край. Мълча, разбираш ли ме? Значи, освен, че съм руса, просто... Да. И Боб не мога да готвя, разбираш, че една мусака ми остана в този живот. И мусака мога да направиш в крокпота.
като се замисля, а отгоре заливката искаш да е дебела, нали, такава пускава. Аз да ти кажа честно, заливка хич не обичам на мусаката, за щастие и лапетата не обичат, така че минавам без нея. Чудесно. Правиш в крокпота за мусаката, после само я прибираш в фурната отгоре да се запече леко, или без заливката и всичко е прекрасно. Хората правят в крокпот сладка, конфитюри, крем карамел, хляб пекат, ракия не знам дали варят. Не знам. Аз реших да се пошегувам това с ракията, но ти просто като се замисли дали няма па да стане. Не знам. Добре, хубаво. Мисля, че най-важното го свършихме. Дадохме основните характеристики на уредите Крокпот. Кажи, можеш ли да издадеш какво ще е менюто в ресторанта до вечера? Днеска имаме една харваловска наденица, която е от черно прасе. То е полудива порода. Вкуса няма нищо общо с свинската наденица, който някога е опитвал нещо такова. Прясна бяла риба с панак, орехи и родопско сирене. Крем карамелско прива има за десерт от дневните предложения. Имаме постен сладкиш, който няма да разбереш, че е постен, защото заменяме яйцата с банан. Вау! И получаваш морковена торта постна, жестока, с постен крем естествено и много други неща, така че заповядайте. Добре, благодаря ти много, че ми беше на гости. Обещай да дойдеш пак и освен това сега, след като затворим ефира, защото мисля, че слушателите ми вече се втурнаха към кухнята, сложиха тенджерите и почнаха да готвят. Както точно на мене ми се случи онази вечер, след като в Мастер-шеф шеф Алекс Иванчев приготви неговия тарт с кисело мляко и онази работа с карамела. Питай ме дали до 12 часа не разбъвах карамел вкъщи. Но така, това е друга история, но предполагам, че вече наистина всички са хукнали да готвят. Благодаря ти, стана ни вкусно и пивко тук в следобедното шоу на Радио Enjoy. Часът е 4:30. Дарин Стойков, благодаря ти. Чао! И аз благодаря.